Земетресение с магнитуд 4,1 по скалата на Рихтер е регистрирано във Варненския регион в минута преди 23 часа снощи. Епицентърът е бил в района на Шабла. Земетресението оплаши много хора, които излязаха по улиците. Подробностите за труса сега очакваме от доцент Емил Ботев, който е шеф на департамента по сеизмология в Геофизичния институт на БАН. Добро утро! Добро утро! Къде е усетено земетресението и има ли поражения? За сега нямаме връзка с селата Езерец и Крапец, които са около 5-6 км северно от град Шабла, където е най-близко разположен епицентър на това земетресение. Земетресението е горе-долу 7-8 км североизточно от град Шабла в акваторията на Черно море. 2-3 км навътре от бреговата ивица. Така че най-близко разположените селища са Крапец и Езерец, но с тях нямаме връзка все още, защото земетресението става с нощи през нощта. След като никой не се е обадил от там и гражданска защита няма също информация, това означава, че сведения за разрушения по принцип в български населени места нямаме. Най-силно е усетено в Шабла, като директен отговор на вашия въпрос, но това е една степен на усещане на въздействие от пета степен. Т.е. няма паднали предмети така от по-голям мащаб, които да застрашат живота или здравето на хората. Няма видими разрушения, пукнати стени или някакви подобни. Очакваме такъв род въздействие да има в селата Езерец и Крапец, както ви споменах. Възможни са паднали керемиди или някакви такива елементи от сгради на стари такива, най-вероятно сгради, но за сега нямаме данни за сериозно въздействие, което да застрашава. Очаквате ли нови трусове и с каква интензивност ще са те, ако има такива? Да, вероятно си спомняте, че преди около 2 години имаше земетресение с значително по-голяма енергия, да кажем около 20 на пъти по-силно от това. То беше с магнитуд 4,9 и 20 километра по-южно разположено, непосредствено срещу селата Камен бряг и по-близо до Каварна, където имаше достатъчно много нарушения и някои сгради се бяха понапукали с много паднали предмети и тогава имаше действително основание за по-сериозна паника. Но веднага трябва да кажем, че този район е известен с тази активност, която се характеризира с отсъствие на последващи поредици от трусове. Така че за сега ние не очакваме по-силно въздействие от снощното. Снощи в 11 без 10 беше това земетресение, което предизвика по-голяма паника в по-големите населени места с по-високо строителство. Точно за Шабла говорим за Каварна. Във Варната е усетено значително по-слабо, максимум от 4-та степен в по-високите етажи. Така че ние не виждаме основания за сериозно безпокойство сега в момента. Да, благодаря ви за това включване. Доцент Емил Ботев за земетресението, което е усетено снощи в района на Варна.